Чекам тето. Поне си убих един олигофрен. Сега тя са наки, вие си тимбате! Дори не се тимахме, просто те направиха тър парти. His bitch ass. Фу, идва. Идваше. Да, точно така. Кажете, може ли Ръчнаха ни. за найема? Да. Да, Въпреки това... Оти! Подтягните. Госпожо Яс? Господин Ван Берг, какво чувствате към дъщерите? И не ми говорете глупости. Не? Брат, слагам фака ни такова. Служих хендстоун. Ще се обадя на личния ни госпожа доктор. Веднага ти се нахи. Да. За майка ми да ти звъни. Ти не ми е извъняла? Нямам с какво да те бомбандирам. Моят прочут ти ми щастливи. Лошо. Имам желязна кирка. Тати, имам само желязна кирка. Окей, имам златна. И вземам това. Jorge is actually really fucking good. Окей, служих всичко. Yep. Damn, boy is really that self-confident. Това не е участие да разсъжи. Аз стигам до наши диаманти отстрани. Да, точно заради това. Оп, вършаха ни. На мидъл, буквално състояние на диамантите, дойде от някъде от базата. Бате, ти го докара при мене. Аз слабо точно кога се завенчавам. И ме уби, поне за шапнес. Само трябва да го убиш. Аре, бабе! Бегай, бе! Защо като дойде да му убиш, а? Ще остана, има фака на обсидиан. Какво ки направиш? Що да ми направиш? Чекай. За един диамант, нали? Има над 20 кратера и лавови потоци. Възрастта му е от 200 хиляди години. Ай, приятелкът ти умря. Кое? Педерас. Дори в това хвърлил долу факън фарбол. Вечер, бе.
Ръжка. Работите с него. Па дава ръжка. Той има хак, да. То си има хак, даже има и рич хак. Си обесил. Тогава вече си приятели. Сега ще ми издеш я. Сега ще ми издеш я. Сега ще ми издеш я. Ако може да имаш да факан кулдаун, ще е хубаво. Разполагате. Ако имате повече време, можете да се учите с листове. Там поемат специално Давай, аз имам факан, ти нема, не знам, може да имат последно, ти къде знаеш. Трябва специално топла, защото нагоре е много студено. Какво? Чек. До края на май се задържа сняг и сицилианците могат да обгребат на плаж, след това да дойде до Дамата са мъртви всъщност. временно, че дори вулканът да се събуди, чрез регулирани гривове могат да насочат лавата по другия склон на вулкан, където туристът не е разбит. Самоотедна и тръгваме към един от най-красивите градове на остров Сицилия. Не случайно наричат Таурмина. Забелязах радикална промяна. Ще до нашите диаманти да мога да сложа Protection, ще отида до диамантите отстрани да мога да сложа, да сложа Healing Pool 3. Сложи Healing Pool 3 на нашата база. Ain't gonna be a bad idea. Един е на майната си, брат. Чако другата другия край на мапа е. Бебето? Да, то е здраво и красиво. Съпруга ти е там. Good enough. Работа ти? Отказах я, И защо? защото искам да правя нещо друго. Един приятел ми каза да следвам сърцето си. Така ли? Да, и чуче. Аз бих казал, остави това педерас да дойде. Какво? Не мога да смачкам намири без теб. Ти ще ми го донесеш. Как от цялото ме се очаква да го сте? Стига, Гари, ти си бивши ченгей, то е адски добро. Знаеш, че е не е като да ти искам лек за рак. Yeah, I can see that. Добре. Ние имаме Protection, имаме Healing Pool 3, така че е малко трудно да ме убие толкова лесно. Добре. Дани. Благодаря за шанса, който ми даде. Длъжник съм. Пази базата. Здрасти. Добре ли си? Да, този случай се оказва по-труден, отколкото си представих. Телефонът Идва. имаше два скрити номера. Номерът разговаря 45 минути. Сартър. Той има и рич хак, само да кажа. Айде духай!